Так. Hey look. Hey this. Секта. This is Andrew's father. Това е бащата на Андрю. А в този не, то Петър, то Сандра. Браво. Wow, what a big lorry. Ева, това е голям камион. А в този не гърна партига. It's very long. Той е много дълъг. А тук това не прави и мегало. I've got a lorry at home. At home. Аз имам камион у дома. Това е във въртива, що спите. But it's a toy. Но е играчка. Але не пихни. Браво! Я да видя аплодисментите бързо!